Световният шампион по карате Кьокушин Захари Дамянов ще се пробва в най-тежкото изпитание от света на бойните спортове. Той ще се бие с 100 съперника в един ден. Това ще се случи през април. Талантът е приел теста и започва сериозна подготовка за него заедно със своя треньор Емил Костов. Само 9 души в историята са издържали на подобно товарване. Всяка среща е с време от 90 секунди. Дамянов ще се изправи срещу своите противници един след друг. Той ще има само една възможност да почива. Това ще стане между 50-ият и 60-ият матч. Тогава ще получи възможност в рамките на 10 минути да смени своето кимоно и да отдъхне. Изпитанието продължава около 4 часа. При контузия се счита, че боецът не е успял да издържи теста. През ноември Дамянов спечели световната титла по Кьокушин в шампионата в Япония. Той надви последователно 8 съперника, а състезанието протече в 3 дни.